Коста хора, този епизод ще е малко по-дълъг, към 15 минути по-точно, 14-15 минути. Shit. Това не ми харесва. Ами в миналия епизод, какво ви кажа? О, това е много добре. В миналия епизод Тос ни прати в Ада. И това е яко, защото няма да умрем с него. Къде сте? Просто... Аз с един удар всичко умира. Опа, вече не съм такъв. Окей. О! Ами това го разбрахме как да го убием, всъщност е доста лесно. Само не трябва да го оставим да ни удря още един път. Айде. Сега... На къде? Предполагам да следвам тези стъпки или там каквото е. PDA, Simon Garlic. О, да, сам ще. Това ще е интересно. Find the soul cube and escape hell. Трябва да намеря някакъв... Куп... Това не знам. Така, Simon Garlic. Ще го пусна да ми говори, че да ме покрива. It seems that I have misplaced the rest of the science team. I don't know how it happened. This place, well, I don't know what this place has done. A moment there. Raise anyone on the complex. The only signs of the team I can find are tools and other personal effects of the city. This is priceless when you think for an officer of perception. Hopefully, just went into the next sector and I'm ready to catch up. I'm going off to find them. Знам, че има зад мене такива изърди. Също с не един. Но няма се занимавам с тега, за да пестя амуниции. Не знам за какво съм идея, но... Предполагам, че съм близко до финала на играта. Не мога оцеля! А, така. Някъде си искам да имам здраве някъде.
О, добре. А, какви са тия? Нещо като зомбита. Така. Това ми напомня за Painkiller, не че съм играл. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Готов е. Готово. Трябва да се признаем, че стана доста трудно с тези глави. Някак биф е GGL, зе. Оооо, това беше в края. Да, не. Направо не знам. Имам чувство, че съм играл цяла вечно, са минали само няколко минутки. Така определено ще ми трябва по-силно оръжие. Не! Не! О, не! Не! О, как ще се мине това? По принципи трябват 4 удара с пушката. Леле. Така, ще quick save-на за всеки случай. Дай тук има здраве, има. Така, още един. Тука. Ааа, не бебето! О, целия настръкнах.
Аре... Ще рискувам с толкова малко здраве. Ческа, мисля, че няма да успея, но... Дай ма здраве! What the... Какво там под дяволите? Кое да кажа едно? Да го примаме от там да дойде. Ефет. Така, малко здраве. Още е F5 пак. Така. Така. Съжалявам, че не коментира просто от тук так... адски голямо напрежение. Оу... Оу... Така... Те поне са някакси по-лесни. Аутбюрене. Направи в 9. Няма смисъл. Шиши. F9. Просто много живот губя пък. Деца вика за нищо го губя. For every step you take, your soul moves closer to me. Suffering and pain waits for you. О, Rocket Launcher! Yeah, F5! Сега ще се телепортирам някъде. Вау, това ли ще е финалния босс или... Не. Фак! Хора, до тук спирам. Надявам се да ви е харесал епизода. Следващия ще продължа. И до тогава.